Оставка не ще направя някакви канали, като първия вие го знаете, легендарния ProtsBG. Той има ново интро, новото ми интро. Втория канал е на... Да, Bulgarian Cards, само да го намеря. Само намеря Bulgarian Cards. Сега ще го напишем Bulgarian Cards 1287. Ето, ето. Това е новия канал. Ако искате се събнете, вижте, има 46, аз имам. Видаш колко имам. Чайте да видя колко абонати имам. Виждате, аз имам 33 абоната. Да, съм направил томбола за Pixelcraft, но още Pixel Ace не ми я видял. Ето го и Pixel Ace. Той има 122. И да, това ще бъде за този клип и